Двубоят започна с попадение за гостите, като се разписа Димитър Кръстев. Емил Рачев изравни за домакините. Отново Несебър поведе преди почивката след ново попадение на Димитър Кръстев. В началото на втората част Захари Димитров изравни за 2 на 2. Отново нападателят на Верей изведе старозагорци напред. Равенството бе възстановено след попадение на Яни Георгиев. 4 на 3 оформяйки своя хеттрик направи Захари Димитров. Залечен удар Нуритин Пюскюлю изравни. В продължението на двубоя след хубава контратака Димитров донесе победата за домакините. Хубав матч за зрителите. Имаше много положения за гол, много голове. Но като цяло аз не съм доволен от нашия отбор. Особено в играта, защото на собствен терен ни вкарват 4 гола. Какво да коментирам? Окей, добре, напред създаваме положение, вкарваме. Но отзад е смисъл в защита, имаме много проблеми. 4 гола ни вкараха в Евроколежа. Говоря откакто аз съм, нали, тренер. 2 гола в Раднево. Там имаме сериозни проблеми. Трябва да ги решаваме в паузата. Отборът на Верея Берой ще изиграят контролна среща, за да могат и двата тима да изпробват футболисти, които са на проби. Утре играем с Берое. Господин Купчев ме помоли да изиграем една контрол, ние я правим повече за тях. Те имат футболисти, които искат да видят. Имаме и ние разговори с едно-две момчета да дойдат и те. Не знам, сега ще говоря с нашия селекционер дали ще дойдат утре. Една контрола, която я правим най-вече заради Берое. За да се класират сред четирите най-добри отбора в турнира за купата на аматьорската футболна лига, старозагорци ще трябва да победят Родопа Смолян в матч, който ще се играе през 2014 година.